Здравейте, днес игра с Информант, оценяваме в Премиум World, това е епизод 4. Кажи здравей. Здрасти. И днес снимаме в iCraft отново, защото това на мен ми е любимия сервер. Не само на тебе. Подробности. Да не издаваме много тайни. Добре, той Вече сега имаме печка. Да Да. кажем. Да, и да покажем. Не тук. Благодарение на евентите и това, че сме премиум, ни позволява да отидем на Мега Експито. И след малко ще го покажа. Това да печелихме от евентите и някои ги чакахме. Другите май са в Информант. Да, мен има само дамакирка и меч. Ето тук пише, всеки петък, събота и неделя има мега евенти от 20 и 30. И това бъдете тук. Ще бъде много интересно. Добре, той отива в мината. Аз трябва да отида на спаун. Че първо ми трябва храна, второ да си на кирката, за да дойда и аз. Няма само ти да обираш всичко. Между другото, аз идвам на Мега Експит. Оставяме малко. Опа. Какво? Да. Безсрамник, да не чуеш нещо от мене. Аз съм с някакъв кожен сет и каменен меч, Knockback 2, проклято съм, че са новите 4, много съм силен, направо който ми дойде, ще ме убие на един хит. Сега ще ги е нормално, бе. Влезте ми, бе. Не ги убивай, не ги убивай, бе! Нека първо аз да дигна левел. Облади, махам се. Ма съм почти 30, бе. Чакай тогава. Чакай си. Аз съм почти 30. Остават ми още 12 левела. Гледай с рата, бе, ще чакам. Много ясно. Да, един левел. На мен още 10. Няма удари. Сега как да му го прибия? Е така. Айде, аз съм 30, чао. Байти. Информант пише ти. Живе. Да, той е Иви, както видите, тук пише, че е Колнер и да, пише Колнер. Какво? Какво ми какашо е? Fortune 3! Да, бе. Напиши нещо, бе. Сега. Стават 2 левела. Да. Пълно скръп. Нали? Се завявал. Майко! Двамата му казваме кръст да му обясни, де. Страх ме да инчантна. Просто не става. Страх ме. Аз поставях нещо. Инчантнах. По-умено. Нечупливост, 3 ефективност 4. Рендерите. Да, че я да ги оставя. Вземи торчове вас. Аз имам един стък в мене. Аре, идвай, ще фърна. На. Аре, бе. Ще вървиш ли днеска? Не. Може би утре. Почвам от тук слезам на 13. Ако трябва торчове. Чакай, изчезна отпреди ми. Етос. Той от Small Box.
Чакай да видим кога ще видим 13. Охо, близко сме. М. Ако искаш, ще гледай вече надолу. Аз ще си му писал, бе, остави го. Така, о, на 13 сме. Къде е, Идваш къде ли? Идвам. О, намерих кол. Аз почвам на едната страница, на другата аре. Чака, ба. Чай се премести кирката малко. Така, така. Дето. Аре, идвай, бе. Какво се занимаваш с това? О, лава намерих. Тъп крипър не да гръмна до мене. О, редстоун. Забогатяваме. Fortune трикирката. I like it. Сега си ми казвал паролата, бе. Не. Това са неистинските пароли. Да знаете. О, намерих рабин. Не само ти. Ти не си от другия край. Къде си, бе? Чека да сложа торч, че нищо не виждам. Да, запуших кола. Какво ти стана, бе? Чай, сега ще си пиша нещо в скайп. На мен ли? Но сега снимам. Да го видят ли и зрителите? Не, после го виж. Добре. О, Но намерих редстоун и лазурит. О, и аз намерих редстоун. Имам стаки нещо. От Ти с 4-5 Fortune. блока. Еми, Fortune 3. Аз имам 12. О, О, ба. даймонд! Да, бе. Лъжец такъв, снимай го. Снимам го. Вижте великолепния диамант. Въпреки, че съм А един. току-що почнахме. И аз копаям улица да намеря даймонд. Аз намерих. Взех го. Ето даймонд! What the fuck? Ела при мене. Този равин ни обича. Едно дъма за са, две. Ай стига, бе, две ли, бе? О, лава, кол. Айрон, аха. Добре, хареса ми. Взимам кола само за левел. Добай, информант. Чакай. Защото не сме в Да, усети. межинния лърд и... Не, хом! Умрях! Едно, две, три. Я, колко дъма? Тъп скеле, ще ти сера на махалата. И да, това беше от нас за този епизод. До следващия път. Очаквайте повече епизоди. Бай!